Здравейте, в този урок ще ви покажа как да заключите десктопа, ако ставате за малко от компютъра, никой друг да не ви го бута. За целта трябва да имате парола на потребителя и така да ви го покажа. Аз съм влязъл в цела, защото десктопа ми е препълнен с икони и няма да го видите много добре. Даваме дясно копче и има New. Разгъва се като посочите и има шорткът. Цъкаме на него. И тук има Type the location of the system. На това поле пишем това трябва да е написано както трябва с големи и малки букви. След това цъкаме Next и тук има името, примерно на прекия път. Ще го напишем Lock Desktop и цъкаме Finish. И ето тук се показва едно листче с хартия, което е заглавено Lock Desktop. И за да му променим иконката, ако искаме, цъкаме дясно копче и Properties. И има Change Icon. И в момента ви показва само една икона обикновената, и за да ви покажа другите, тук трябва да го променим и вместо Run DLL да го направим Shell 32 и цъкаме OK. Тук дава някаква грешка, но пак се показва иконите. И примерно търсим подходяща икона и тук намираме едно катинарче, избираме си го и цъкаме OK и после пак OK. И ето, че го промени иконката. И това е по принцип урока, но може примерно да се го измести да е на десктопа, или ако не е на десктопа, да е в Quick Launch долу в ляво край Start бутона. И сега като го цъкнем, ще ви излезе от потребителското име. Малко по-бърз начин е това. И ако имате парола, ще трябва да я напишете, за да влезете. Ако не, направо цъкате на потребителското име и влизате. Няма да мога да ви го покажа, защото програмата, с която снимам урока, ще се изключи. И затова ви оставям вие да го пробвате. Дано ви е полезен урока. Благодаря.